Значи една и сходи шипа. Да. Не, ама кази шипа. Ама трябва да се записва, но не ми да. Не, бе, каза ли? На мен? Да, бях написала, искам. Thank you.
правда се знае. Бата, стига. То да беше изпълно стария за толкова. Как ти е добра програмата днеска, сега по-шва? Кое е приятно? Не, кажи. Нищо не съм мислил, добре. Айде, застарам, бър.
правим такива 8 на 6 минута. Накрая какво ще направим?
Što sam se? Sve na rao, skuterec. Thank you.
Thank you.
долу, средата на тялото. Ако пуснеш така само дясна ръка, пуснеш по-дясно драма, може баланса. Пускаш ръка по средата. Жъц. Айде, жъц, това пъти. Жъц. Лява ръка, дясна ръка. Има ли лява ръка, е по-дясна? Защото е по-слаба. Да, нормално. Високо стигна. Стане ръката една права, една ос, няма мърдане. Хайде да питай, какво ги нещо тази ръча? Нищо, няма да се. Хайде пробай ти едната, пробай ти другата ръка. Добре. Колко можеш ръката на това? Добре. Не ли? Така няма да стане. Защото ти веднага да се станеш от планк, тук е ясно може да не ръката горе. Идеята е ръката прави. Просто пускаш ръката. От тази позиция да се вдигнеш ръката горе е много по-лесно, отколкото от тази позиция да се вдигнеш ръката горе. А така, още. Как иде? Добре, ще ти. Направихме си опита. Два пъти даде. Аз завивам планко. Ябко кажи какво си направила. Няма, няма да не се разбираш тези провокации. Давай. Айди. Какво? Не е ли голямата отворка? Ще я видим в YouTube. Не ли? Казвай какво ще правим до края на тренировка. Трябва да работиш и да си минал на носа. Давай. Казвай какво ще правим до края на тренировка. Това нищо не смея да казвам. Давай корем. Давайте 4, 3, 2, 1, 2,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 5, давай сега, без чувства, давай, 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 4, 3, 2, 1, активируй, още можете ли? Айде се пратим по 10, так, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, активируй,
Все ти ще иде по отделно, така ли? Да. Добре. Искам да знам кой ще иска вариант 1, кой ще иска вариант 5. Тръгни, няма да го направи сега. Моля? Ами става, обаче гледай се нещо утре да опустим, защото ако не го опустим и ако не отидем в ресторанта, ще идем след в чашка. Иде след в чашка. И влизва след. А тренировките? Тренировките, мисля да се пенсионирам на 20. Да. До тази година. Ами да. Първата се трябва да знаеш колко са едни на колена. Ами... Само това е много малко неща, които ме гледат. Просто трябва да се малко. Така че по график сме до 22 месеца пара неделя. От там нататък не ви гарантира никакъв ниво. Мисля, че има от време на време някакъв друг е изнадредна. Обаче... Да.